This is good tea, Glamour. Is it? Ele é bravo. Do nosso bar, está tudo bem. Estou cortando o bar. Todo bar. Todo bar. Todo bar. Todo bar. Todo Я спуск на мапу. Жега. 16 и 15. За разлика от мъжете, за едната харесала Найден. Зизо признава на Зара, че заслужава да излезе последна от къщата. А, то магазин с болтами, где я купил. Ну, это не бичка. Да, да. Да, да. Сэх, ты просто не уходишь. Ну, папа, показывай. Эй, Цецо, куда я думал, смотри. Ты слышишь, бич. Я не знаю, что ты... Знаешь, про пятницу в Москве. Да. Обсессу, обсессу, психопатии. Ами, друг, не те е бавал съвсем на... на стеколото по-друг ти да. Само от шеферо. Дори мъжите обичат. Дори мъжите обичат, да. Мъжете обичат. Мъжете обичат. Да. Има за мъжа на славата. Пушки пенсия. Те ми казват, нали, дръжте се много малко. Остани до края, остани до края. Такива неща, обаче... Кош на иде? Ето, например, чистите. Аз не ме покрепах. А помисли си? Ако да речем, че останеш, ще остана сами. Аз че се върна. Трябва си покрепах. Ти си имаш вече адски силно. И мисля, че ако ти си тази, която останеш, абсолютно трябва да си до края. Мисля, че си един от хората. Които заслужават да излязат последни от тази края. Честно. И да направиш заради всички, които адски малко обичат. Абе. И без това. Защото обещавам, че ще чакам и ще ти набия един огромен шут, с който да се вървежа в къщата. Ден 76, 17 и 10. На следващия ден нищо ново не се случва в къщата. Зейнеп, както обикновено, продължава да настоява, че Здравко я обича. Ох, так, ще имам. Искам да взема това. Не знаеш, че ме обича.